Какво е това? Глоба за неправилно паркиран автомобил от обществен ред. 20 лева. Ох, майка ми, дай смотана, дай не храни майковци, дай не са наядахти смокачи, дай газа, дай. Ама аз съм... И сега един от футболистите бяга с топката и всички ни като овце след него бягат. И да видим какво ще стане. Ще стане ли нещо? Или няма да стане нищо? Но продължават да бягат. И сега атакуват едните към другите и изтърваха възможността да вкарат гол. Как можа да го изтървеш ти нещо, е? Хей! Нищо. Ако останете, ще бъде все по-интересно и по-интересно. Да. Аз съм... Иване, айде по-бързо, ко стана, колко време ще чакам с този чадър? И дама, чакай сега ще го. Нищо. Ако останете, ще бъде